Здравейте, приятели! Намираме се в град Бухово, близо до София, на ето този мотосъбор ендуро. В момента времето е прекрасно, има над 200 участника. Ние имаме, разбира се, страхотен щанд тук. Да се покажем пред хората, разбира се. Не, че те не знаят за нас, но все пак да напомним отново за нас. Днес и утре ще бъде много интересно. 2 дни, който има възможност и време. Нека да заповяда, ще бъде много интересно. Както казах, има над 200 участника, които се състезават. Ето вижте отзад, вече тръгват кросови мотори. Може би ще има и АТВ. Ето тук всеки бръмчи. Сега ще ви покажа набързо и нашия щанд. Ако имате възможност, днес и утре, събота и неделя, заповядайте, град Бухово, близко до София. Allez,